Здравейте! Днес ще обсъдим една тема или по-точно един израз, който често се употребява в българският език и то е ако ми е писано, ще се случи това, или ако ми е писано, ще се случи еди си какво, и даже се употребява относно самият живот. Колкото ми е писано, толкова ще живея. Много пъти хората го казват с една лекота и най-често с едно чувство с пренебрежение. Когато някой, примерно, ги предупреждава за нещо, да не правят нещо, което не трябва, случва се на всеки един да каже: това, като ми е писано, това ще стане. Обаче, колко е вярно това в светлината на това, което Библията ни говори, и в светлината на това как наистина ще се случат нещата. Нали? Ние трябва да знаем, че доста неща зависят също от нашите избори. Това не отхвърля фактът, че нещата са написани, че има неща, които са предопределени, обаче всъщност Библията ни говори ясно по въпросът. И много често също самата Библия ни говори и за предопределението, за това, което е писано, но и говори също и за нашите избори, за нашия живот. Една книга, която е пълна с съвети относно това как трябва да живеем, какво трябва да правим, за да ни бъде добре. Значи, ако беше просто тази страна относно това, кое е предопределено, това, което трябва да стане, може би нямаш да има толкова много съвети. И знаем, че стане така, но Бог е суверенен, Бог е над всичко и Той е над всичко това и знае точно по какъв начин ще станат нещата. Обаче също ни е дал и съвети относно как да живеем, по какъв начин и също да избираме. И аз, когато се чудих доста в един момент в живота ми относно това какво е предопределено, какво ще стане, дали ще се случи по какъв начин, едни библейски стихове, пасажи дойдоха в сърцето ми. И те се намират в книгата на Второзаконие, глава 30, стих 19. И той ни говори: днес викам небето и земята за свидетели против вас, че положих пред вас живота и смъртта, благословението и проклетията. Затова изберете живота, за да живееш ти и потомството ти. И тук ясно се вижда, че Бог ни дава един избор, слага два пътя пред нас – живота и смъртта. И за живота се говори, че това е неговият път. Също малко преди това в стих 16 той дава заповеди на неговия народ и също и на нас, да любим Господа, нашия Бог, да ходим в неговите пътища, да пазим неговите заповеди. Значи това нормално, че е невъзможно за нас като хора, обаче точно за това Христос е дошъл, е умрял за нас, за да може да ни даде тази мощ да го направим това нещо, да може да ходим в пътищата на Бога, да може да ги изпълняваме. Това е друга тема, обаче въпросът е, че Той ни дава избор, тези два пътя на смъртта и на живота. И това, че това е предопределено, е отвъд всичко това, което се случва тук, но същото време дава ни тези два пътя, слага ги пред нас. И много често става, даже да е трудно обяснимо, че ще се случи както не е писано, според пътя на живота, ако сме в пътя на живота. И ще не се случи както не е писано, според пътя на смъртта, ако сме в него. Значи, как искаме да ни се случи? Нали? Нормално, че Бог е над всичко, но как ще ни е писано? Нали? И Той ни дава тези два пътя. Също самото християнство много често се дели на хора, които приемат повече тази част относно това, което е предопределено, и на други, които се надяват повече и слагат по-голям акцент на нашите избори, но тези неща вървят заедно. И Бог също ни предупреждава. Затова
лесно да се каже, примерно да, според както ми е писано, с едно пренебрежение и ние просто да не поемаме никаква отговорност и да не се пазим и в същото време да вървим в грешния път. И то тогава ще стане според това, което е лошо, според смъртта. Много хора също прекъсват естествения поток на живота си. Това, което наистина им е начертано, те го прекъсват, нали, много пъти, чрез техните решения. Нали, тук може да влезем във всякакви теми, нали, начин на живот, храна, избори, по какъв начин живеем и много други неща. Това са нали, дребни детайли, обаче има много по-съществени избори, които един човек взема и те влияят на неговата съдба. Значи, наръчникът, ако се притесняваме относно това какво да изберем, как да се пазим, наръчникът е в Библията. Там се намират тези добри съвети за нашия живот, за да може да ходим в пътя на живота. И значи, аз искам на мене да ми е писано според както Бог го желае, според пътя на живота. И ще ми се случи така, ако аз вървя в този път. Как ще се случи, Бог знае. Но ще ми се случи според пътя на смъртта, ако аз вървя в него. Така ще бъде писано. Значи, даже да е толкова сложно да се знае и никой не знае наистина какво ще се случи, все пак ни е писано, ни е дадено. Писано ни е в Библията относно това какви решения да вземем и как да живеем. Даже да е някаква тема толкова дълбока относно това какво ще се случи, по какъв начин, кой познава бъдещето. И ние много често прибягваме до други методи, хората се допитват до какви ли не други медиуми и методи да познаят бъдещето си, да знаят какво ще се случи, какво може да се случи, обаче всъщност са ни дадени съвети, нали, пред нас. Добри съвети, които трябва да следваме. И затова много често, когато хората говорят, както ме е писано, така ще стане, е с едно чувство, да, с пренебрежение, когато всъщност ние не сме просто създадени да живеем така, всъщност не трябва да живеем така, както ни дойдат нещата, каквото да се случи, няма значение. Нали? Ние трябва да бъдем подготвени. И това ни учи Библията. И това беше всичко. Надявам се да сте приели нещо от това, което сте изслушали и последвайте този канал, ако искате да получавате още видеа относно библейски теми и размисли. Благодаря ви!